28 юни 2024 година. Тръгваме си от Созопол. Днес имаше доста тежко време. Около 13 метра в секунда на поривите беше вятъра. И затова предпочетохме да изчакаме малко да поотихне. И да, отихна към 8 часа. Даже кога към 7? 6-7 вечерта отихна, да. Към 6 започна да отихва. Да. И така. Сега се опитваме. Ще се опитаме тази нощ да стигнем до Равда. Някой иска ли да добави нещо? Аз искам бира. Виж колко изпълнителен.